Здравейте, хора! Аз съм Пепи и днес съм се събрал с моят приятел Дени и решихме да направим един клип на Minecraft Pocket Edition. Това е първият ми клип на тази игра и ние решихме да снимаме. Направили сме си доста голяма къща в един негов сървър. Направили сме я двамата. И сега мисля да ви я показвам. Може да ми видите скина все пак. Ето го. Ето го и съм се писал Пепи. Просто искам малко да намаля звука, че ми беше на макс. Ето, влизаме в неговия сървър. Той има много як скин. Да преди малко си го промени. И сега влизам. Да, виждате, този сървър е на сняг все пак. Не е на такова. Не е, нали, на... Как се каже, бе? Не е на... Кажи го, бе, Дени. Не е на сухо. Да, не е на сухо. Сега ще ви разведа из къщата. Просто искам да ви покажа нашата конюшня. Ето я, опа. Затворя вратата. Така, ето ми го коня. Това е той с диамантената броня. Коня на Дени, просто аз не го виждам и не знам изобщо къде е. И... Сам искам да му сложа седлото. Яздене. Чакай. Ето, ставихме го. Той е бърз този кон, но този на Дени е в пъти по-бърз. Ето, виждате му го скина, много як. Purple Enderman. Доста... Коня ми излезе! О, леле. Карах го вътре. Инче, Дени, по-добре да направим по-висока ограда, защото вижте, те си излизат сами конете. Гледай го. Ето, той пак излезе. Обаче малко. Ау! Доста ще паднах. Чакай, че... Моя компас е сняг. Бе, искам го ударих, сега ще го нахраня. Искам само да ви разведа изкъща. Дени, не знам защо така правят иначе. Ще направим ли по-добра врата? Вижте, излизат. Постоянно. Аз съм малко. Аз ще си взема малко... Ето ми. Чакай сега. Къде отида, бе? Той пак ще излезе. Защо не ми излезе хранене? Той не е на всичките сърца. Ще малко ще излезе. Яздене. На пълни сърца е. Искам само да ви кажа, че конят ви, когато е на пълни сърца, вие не можете да го нахраните. Само когато не е на пълни, можете да го храните. Ето го коня на Дени, той е голям бързак. Много по-бърз от моя, в пъти дори. Ще я правиш по-висока ли? Да. Защото така е доста ниска оградка. Те дори да не ги язим, те пак излизат. Искам да ви покажа... Мале, как ще те ударя. Искам да ви покажа едно летене. Искаш и Дени да го направим? Това ще е много яко, ама първо давай да направим малко по-високи врати, че... Те ще излезат пак. Твоя виж как беше излязъл. Ще може ли по-високо? Да видим. Ау! Аз пък. Добре. Тей! Двамата са въгъл. Моя е излезнал. Ето го. Не да сложим такива... Ей го моя. Не да сложим такива вради за такова, ще сложим такива като нашето. Добре, ама ето го моя. Бре, защо се удря, бе? Какво стана, сега не знам. Виждате, че моят кон е доста бавен. Ето, качвам се. Вратата ли прескочи? Да. Не знам как. Я пробвай пак. Аз не знам дали ще стане, защото мисля, че тя беше отворена и аз съм минал през отворена врата. Откъде пак имам дъбова порта на ограда? Нещо имам, две такива. Аз когато щупих. Искаш ли си ги? Не. Аз ще си ги фърля. Его моят конца. Погледни го. Вземи си ги. Той е до копитото на коня. Така. Само да не си ударя кона, че ще стане. Погоди, че просто.
3, 2, 1. Опа, вижте колко ни е голяма къщата. Това ми е тук моето легло. Това е вратата за конюшнята. Затваряме тук. Ето ни е вратата на стаята. И тук имам едно джакузи. Ето както виждате. Ето ми го. Ето тук, когато не ми се плува, ето тук дойда и си скачам. Това ми е един вид като трамплинче. Ето. Бам! Обаче чузвам главата в дървото и не стават много хубави скокове. Тук мога да ви покажа моята тераска. Ето имам, вижте колко е много е готино за мен. Тук имам и стъкла, мога да си гледам когато вали. Гледай колко е готино. Ето тук дори се вижда по оградките. Да, добре си е, много си ме кефи тази къща. Нещо ми пълна паметта. Така, мисля сега да ви покажа на Дени стаята, която също е доста готина. Тук имахме една камина, но това се превърна в... На кой беше това джакузи? На тебе или на... На всички. На всички джакузито. Имаме си и друг приятел Лачи, който също има стаичка. И също така мисля, че имаше и джакузи, нали? Да. Това е коридор. Ох, не мога да таковам. Така, тук имаме един крафтинг тейбъл. Опа, излезе ми някаква реклама. Не знам какво става. И тук мисля, че също имаше джакузи. Не. Тук... Не, с някъде тук дойдох. Ето. Ето го, Пепи. Чакай само да се кача по стълбите. Ето го. Да, това е джакузито на Ачи. Тоест това беше твоето... Не знам кое е. Не, аз го направих към мен на него. Значи ти си му го направил, но той си го използва. Да. Ще покажем ли това с летенето? Доста е готино. Да. Аз докато излезем от водата, просто е Не палиш. мъка. Пак ще покажа моята къща. Да, къщата, между другото, и тримата я направихме, но аз си направих моя стая, Дени си направи негова си стая. Това тук виждате, че е джакузито на Дени ли е това? Да. Вижте колко е готино, има и парзалка. Но доста е трудно да се изкачите до нея. Ето тук 2 легла има, не знам дали са и двете на Дени. Мисля, че да, защото на Ачи стаята беше на друго място. Да. Айде, Пепи. Кой ще лети? Ти. Добре, клякай. Ти. Айде. Аз тичам! Бам! Вижте къде ме прати! Това е много яко. Обаче аз докато се върна в къщата... Това много ме дразни, че доста време е да се върнете в къщата. Ти ли ще летиш? Добре. Аз не знам дали ще успея да те ударя. Ти клетни просто гледай напред и удрай. Добре. Аз сега се качвам тук по стълбите. Къде си? Тук съм. Обръй се в другата страна и удрай. Давай. Не можах да те удара. Знаех си, че няма да мога. Добре, давай, ако искаш пак да се опитаме. Това път пак с теб. Не, ти да летиш. Аз искам да го направим с теб, ама... Нещо не може. Чакай, къде си? Аз си го знам този начин. По-добре си ми е като те гледам, нали, да го направя. Ти натискаш ли копчето за скачане? Да, що? Питам. Давай. Какво правиш сега? Давай, айде. Не мога нещо, не знам какво става. Аз ще ударя. Не. Аз искам тебе да те ударя, ама нищо не ми се получава много. Добре. Хора, че този клип мисля, че ще е малко кратичък, защото ние няма да снимаме как правим разни неща. Просто исках да ви покажем къщата, която си направихме и тримата. Давай. Ударих ли те? Да. Ма ти не литна. Забих се малко на пътя. И ти, защото тръгна към мен. Качи ли се? Не. Добре. Смин, че тук... Сега си ходи на... тук си ходи, нали, да не дойдеш пак в мен да се закачиш. Давай, засили се.
Давай. Хая! Ударихте, нали? Да. И пак ме успя. Добре. Хора, мисля, че това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако така, моля ви споделете мнението си в коментарите. Искам повече лайкове, тъй че всичките казват, че тази игра е по-интересна от Clash Royale или... Клиповете на тази игра събират повече лайкове, повече абонати. Надявам се и при мен да стане така, защото този клип ще бъде качен в моя YouTube канал, тъй че аз го снимам. И мисля, че ще ви е харесал. Сега ще ви покажа, сега ще направя една водна бомба като за финал, само да едно ми се получи. Ето, хайю, бам! Да. Довиждане.